Макар и да присъства навсякъде, за любовта няма специално отредена дата в българския фолклорен календар. Интересните истории, записани от българските следователи, както и текстовете на някои народни песни, показват любовта през различен ъгъл. Този на традиционните вярвания и забрани, понякога в сериозно противоречие с човешките желания. Автентичният шопски хумор е ненадминал по оригиналност и образност. Шеговитият, с боен темперамент, духовитият ключен шоп е създал музикален фолклор, който отговаря на тези му качества. Нека да се посмеем от душа. Да, но